И здравейте, аз съм Мърката на Лунов и днес ще играем на Майнкрафт, най-харесваната поредица майче от вас. Ето ми героя. Вижте ми колко е красив. Това е смешно дори. Вижте. Тан. Обърна. Това е много гаден скин. Кой си би сложил такъв скин? И такъв наистина. Ето я, до някъде е готин. Ето я ми харесва много. Или е тоя? Не. О, да, е тоя. Готин от Карибски пират. Добре, да продължаваме. Днес ще играем в Портакал. Ако иска, може някой да дойде. Ако иска някой може да дойде. Аз къде съм? Страх ме. Добре, да продължим. Хайде. Абаджи бадудида, абаджи дудудида. И продължаваме. Къде ми беше храната изпечената? Къде ми? Ай, напишу. Дано да се напълня. Напълних се дори. Добре, сега ще си направя нищо. Сега така. Затваряме вратата и продължаваме. Крава! Ти си моя. То са били две крави. Я чакайте. Ще си направя една брадвичка, за да ви избия. Може би Айрон брадва. Да, Айрон брадвам. И както знаете, Айрон брадвата. Чакай. Къде ми е Айрон? Ето една Айрон брадва. И една Айрон кирка. Айрон меч. Това ще си направим. И сега с лопатата да ги избием. Хайде, избийте всички крави. Кравите да измират. Ой, умря от втория удар. Колко ми даде? Ой, не, няма да се измъкнеш. Не, няма. О, той даде малко по-хубави неща. Да видим кокошките сега. Сега ще сме на лов. Ние сме на лов. Приемете, че сме на лов. Страхотния лов. Чудовища. Конче! Чисто бяло конче. Конете какво да... Има и бебенце. Дори. Ако нямаше бебенце, щях да те убия. Дам честната си дума. Честната дума. Ей, малко краве. Не, и продължаваме. Защо чупя с брадва? Не знам. И так. И сега ще убиеме малката крава. Малко краво, дай ми нещо. Да знаете, малките крави не дават нищо. Ама големите дават. Прасе! Ела ми. На лов. Не! Стига съм падал в тези дупки, бе. Стига де съм падал. Потопих се за малко. Ще почна да се ударям. Почва се! Елате спокойно. Всички спокойно. Спокойно. Ето, чупиме това блокче и се измъкваме. Давай. О, стига де. Давай. Чупи. Стига де. Чупи. Бързо. Стига де. Вайзеро ми провали целият епизод. Ако падна, много ще съжалявам. Добре, сега къде са другите животни? Да ги избия.
Клипа ще стане... Сега ще го направя по 5, 10 минути, защото като почне слънцето да залязва тогава. Както виждаме, няма повече такива крави, за това, когато не са... месо. Странно. От кога тук има месо? Добре, хайде. Взех ли го, да. Хайде да чупим това. Аз само ще кръща по редицата Майнкрафт. И ако се чудите как имам истинската Майнкрафт, не съм си я купувал. Разбрахте ли, хора? Аз просто, един мой приятел си я изтеглил с хак и ми я прати през едно приложение, което се нарича ShareIt. Ако някой ваш приятел има ShareIt, можете да префърли Майнкрафт. Така, брато, другия ми гост, който се здоби с Майнкрафт, другия човек, де. Айде бе, да ми тъпото дърво, де. Вземи го! Това дърво е бъгнато. И той! Тя дърветата бъгната. Хайде. Оп, оп, оп. Вау, колко бързо се изхъби малко от брадвичката. Ако беше не диамантена, ще да се изхъби много по-бързо. Чакайте. Оп. С това чупя много по-бързо. Дървото е бъгнато! Още много ли имаме от деня? Там залязах. То преди малко е станало ден. Хайде, хайде. Давай. Няма ли накрая да стане нощ, защото ми е писнал да чупя дърво? Не иска да те... Добре. Как? Пълен ли? Аз съм пълен и защо не съм взимал дървото. Трябва да си направя един чест. Сега се връщам дърво. Да си направя един чест. Боже. Добре, сега какво ще направя? Чест. Айде да чест. Как се прави чест? Чест. Сега мога да направя чест, нали? Още ще направя. Поне няколко честа вземи. Така ще сложа нещо да се пече. Тук ще сложа... Не, ще сложа и тя неща, защото ги направих без да искам и ги махам. А тук ще сложим това месо. Айде тук. Вече мога ли да ги взема? Да, и горе ще се направя едно страхотно нещо. Гледате ли? Само къде ми е честовете? Честрум ще си направя. Нещо като честрум. Оп. Следното е тук едно честче. Тук ще са ми инструментите. Оп. Инструменти. Храна. И тук дърво. Дърво. Айде де. След така дърво ще се остава. Оп. Това. И сега би трябвало да мога да взема тъпото дърво. Тук бъгнало ли ми се инвентара? Не, просто имам. Чакайте, къде ми е диаманта? Брадвата. Вече мога да ви взема дървета. Ето ми. И вас мога да ви взема. И този странен звук беше от един мой приятел, който е в стаята. От фермата му. Тъпата ферма. Добре, сега да продължим. Нямаш си бебе за това. Бай. По-ужасни ще убием.
от колко удара и умираш? Кажи ми. Кажи ми, де! Умри най-накрая, умри! Ей, даде ми коша. Ей, вече мога да си направя едни бутушки. Ей! Айде, да стълва ли се най-накрая? Да, точно. Точно по план. Едни бутушки. Така. Да си ги сложим. И тук една пържола. Сега да си вземем пържолите. Добре, то се пече сега пържола тук. То ще се стълва. Чакайте, сега ще ви покажа залез. Вижте залез. Та-дън, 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 та-дън. Това е края на епизода. Вижте слънцето, много готино залязва. Честрум. Чакайте. Оп! Оп! Тук няма нищо да правя, защото ми писна да правя неща. Да намеря още айрон. Тадън, тадън, тадън. Бай, бай. Добре, това беше всичко от мен. Само, че преди да свършим клипа, ще го свършим с лягането. Залязвай слънце. Защо? Вижте небето. Вижте. Така. И чао. Аз бях Мърката Нанов и чао.